добавят над 80 нови карти в Pokemon TCG Pocket. Нека поговорим за това. Здравейте на всички, аз съм Прес и Pokemon Pocket на 17 декември този вторник добавя над 80 нови карти с техния нов Mythical Island Set. Сега ще поговорим детайлно за всички карти, евенти, какво може да получите безплатно и как да използвате дадените карти в сегашните си или бъдещи тестета. Напомням, най-добре е да запазите абсолютно всички Hourglass-ове, които вече имате, тъй като играта ще ви даде и 36 безплатни Hourglass-а. Ето може да видите тук. На 16, 17, 18 трябва само да се логнете в играта и ще получите по 12 Hourglass-а всеки ден, което е възможно да изтеглите още 3 пакчета безплатно. Запазвайки тези, които имате сега, ще имате още по-голяма възможност да ви се паднат дадените карти. А говорейки за карти, нека ги видим. Картите, които представиха и показвам сега, не са всички карти, които ще бъдат налични в играта. Когато излезе на 17, ще можем да влезем и да видим абсолютно всичко, което имаме шанс да ни се падне. Но това, което имаме в момента са Snivy, който е Basic Pokemon, 70 атака и 40 damage прави с една Colorless и една Leaf енергия. Morello, който е също Leaf Pokemon, 60 HP и срещу едно Leaf прави 20 damage. Сега, нещо друго интересно са EX покемоните. Имаме Mew EX, което малко по-интересно е, че атаката, която прави, много напомня на Ditto, но е важно да се знае дали ако опонента, срещу който се изправим, има умение, което трябва да дискарнем енергията си, дали Mew EX също ще се наложи да дискарне дадената енергия. Говоря за Genome Hacking. Срещу 3 Colorless енергия може да изберете едно умение на активния покемон на противника и да го използвате срещу него. Това е много добър начин да накарате опонентите да не вкарват примерно Mewtwo или Charizard като активен покемон с страх, че могат да ги ударите с тяхната атака. Продължаваме нататък. Също официално Pokemon съобщиха и леко загатват с някои от евентите и информацията, която са дали, че ще има Pidgeot EX, някаква вариация. Това са картите за TCG играта, но Pocket ще има различна версия на Pidgeot и също бяха казали, че ще има някаква вариация на Celebi. Celebi е много интересен покемон, който има Natural Cure, което е умение, което ви позволява да хилвате покемоните, когато ги свичвате. Също много интересно. Продължаваме с съпортър картата Треньора Бу. Много клъч карта, която ще е много интересна. Тя ви позволява по време на следващия ви ход всички ваши покемони да взимат 10 по-малко демидж. Това е супер яко и наистина може да ви спаси много. Или да ви прецака супер много, ако опонента ви го играе. Следващата карта е Basic Pokemon Dedenne. Много мръсна карта. Много интересно. Срещу само една електрическа енергия хвърляте монетка и ако се падне Ези, опонента е парализиран. Много долно, супер малко енергия, много интересно. Очаквам да го видим в Pikachu EX. Тестетата не стига, че са супер досадни вече, а ще бъдат още по-досадни. Продължаваме с картата, която може би най-много ми харесва. Това е Vaporeon. Vaporeon ще е страхотно допълнение за всяко водно тесте. Неговото умение Washout ви позволява да местите колкото пъти си искате водна енергия от един от бенчнатите покемони и да я сложите на активния покемон. Това е страхотно и за Lapras тестета, Blastoise, за Articuno, тестета като водните, където разчитате много на Misty, да имате възможност спокойно да трупате енергия на даден покемон, да го бенчнете и след това да сложите всичката енергия с уменията на Vaporeon на активния покемон е нещо уникално. Гаранция, Vaporeon ще бъде в супер много водни тестета в бъдеще. Продължаваме с тази алтернативна версия на Execute. 50 HP Basic Pokemon срещу една Colorless енергия. Може да вземете една енергия от Energy зоната и да я сложите на него. Интересно, тъй като е доста слаб и самото умение не прави нищо, има шанс да подготвят Executor EX, някаква по-добра версия или алтернативен Executor, който това умение да има смисъл и значение в него. Надявам се, ще видим. Следващия покемон обаче е Dhelmise. Dhelmise е Grass Ghost покемон, който не само че е Basic покемон с 100 HP, а атаката му иска
само едно грас енергия, прави 20 демидж, но ако има 3 енергия още сложена на него, прави с 70 демидж. The Basic Pokemon, който е доста танки, с 100 HP, с възможност да удари 90 демидж на опонента, звучи страхотно. Може би в бъдеще ще добавят карти, които да позволяват и грас енергия да се върти по-лесно или да се тегли повече или да се разменя от бенчнати покемони на активни и по този начин мисля, че Dhelmise ще бъде доста силна Basic карта. Следващата карта е Larvesta. Larvesta е Basic Pokemon, 80 HP и срещу една огнена и една Colorless енергия прави Combustion с 30 демидж. Разбира се, в трейлърчето видяхме и че ще има негова еволюция, което, ако не се лъжа, да, в ето този списък на Radio Times пише, че Volcarona ще присъства или е поне видяна в трейлъра. Това е еволюцията на този покемон и в оригиналната TCG игра Volcarona има умението да сложи бърн на опонента. Бърн е като Poison, само че е огън. Продължаваме с Magmar, Basic Pokemon, 80 HP, срещу 2 огнена енергия, прави 80 демидж, но трябва да я дискардне. Малко слабо звучи, но може би в Blade естетата ще бъде яко. Мога да направим много силен демидж още в началото на играта, ако успеем да му набавим 2 огнена енергия. Беше представено и Пикачу, картата изглежда малко размазана, тъй като е взета само от трейлера. Този Пикачу е нещо като мини версия на Пикачу EX, тъй като срещу едно електрическа енергия прави 10 за всеки бенчнат покемон. Отиваме сега към нещо много интересно. Aerodactyl EX, Stage 1 покемон, който се нуждае от Old Amber, за да се еволюира, 140 HP и има много опасно абилити. Когато използвате това абилити, опонента ви не може да еволюира активния си покемон. Трябва да се случат много определени неща, това за да стане много интересно. Определено искам да видя в бъдеще как хората ще го играят този Aerodactyl. Дали ще има много чизи неща, които да направите, но най-добрият случай, в който може да бъде игран, ако опонента ви няма нищо бенчнато и е с Basic Pokemon, играйки Aerodactyl, той не може да сложи нищо, с което да го еволюира, дори да смени. Много добре, много интересно. Не останаха. Знаем за още 3 карти само. Taurus изглежда също като много опасен покемон. Basic покемон, 100 HP, нуждае се от доста енергия, но умението е много интересно. 3 Colorless енергия, прави 40 демидж, но ако опонента му е Pokemon EX, което в повечето случаи опонента ви играе Pokemon EX като активен покемон, той прави 80 демидж отгоре. 120 демидж за Basic покемон. Да, ако намерите много добър начин, още от бенча да започнете да натрупате енергия и когато вече е late game и гарантирано опонента ви има EX покемон, може да ударите 120 демидж. Ако успеете с активния си покемон да свалите малко от HP-то на опонента, Taurus може да го довърши. Останаха ни само един треньор и още един покемон. Leaf е треньора, който ви позволява да намали ретрит коста на активния ви покемон с 2 по-малко. Има доста покемони, които не слагаме в тестета си, тъй като искат 4 примерно енергия, за да се върне. Leaf ще бъде много полезна в този случай. Не само ако имате покемони, които се нуждаят от 2 енергия и нямате никаква енергия. Наистина много клъч карта. Ако ви се падне в много даден и специален момент, според мен има шанс тази карта да ви е най-важната и да ви спечели играта. И последния покемон, който са обявили за евента, който излиза на 17 е Marshadow. Basic покемон, 80 HP, 2 енергия, една Fighting, една Colorless, прави 40 демидж. Но ако предишният ход активният ви покемон е бил победен, тази карта прави 60 демидж отгоре. Много добра карта, слагате си на бенча, ако ви свалят някой Basic покемон, Marshadow може да убие на опонента покемона или поне да го свали на малко HP. Вече сме към края на това видео, нека да видим какво предстои като евенти и какво имаме като козметик неща. Подобно на всички евенти, които имахме до сега, ще имаме и соло битки, имаме Mew EX и Mewtwo EX дек, който трябва да бием. Може да вземем Hourglass-ове и Shop токени от него, Aerodactyl EX и Marowak EX тестета, които трябва да бием и
разбира се, Blue и Pidgeot EX. Естествено, от тук дойде и спекулацията, че Pidgeot EX ще има своя собствена карта, която да мога да изтеглим от паковете. Козметиките, които ще добавят, са ето този як байндър, с който могат да се фукате пред вашите приятели, както си мисля, че ще има и някоя друга монетка, картбек и плейматове. Това е абсолютно всичко, което знаем за предстоящия евент на 17 декември. Мини сета от над 80 карти ви очакват в Pokemon Pocket. Препоръчвам ви да си запазите Hourglass-овете, за да може да изтеглите максимално много карти веднага, щом излезе. Също на 16, 17 и 18, като се логнете, ще получите по 12 Hourglass всеки път. Аз бях Прес, абонирайте се за канала, цъкнете лайк и ще се видим в Pokemon вселената.